Когато с времето се натрупват болезнени спомени, те се обособяват в малкия аз. Малкият аз е като обръч, който свива личността и ограничава разширяването на растежа към големия потенциал и силата на големия аз. Всичко това се случва в реалността на тялото, което трябва да расте в уменията си да се уравновесява. Малкото аз е съмнението в уменията и яснотата. Това е несъзнателно обусловената програма за себеограничаване, поради увереността, че така се пазим. Ти си свързана част от голямото аз и малкото аз. Същността ти и свитостта ти, т.е. ограничаващата те сила. Голямото аз е същността ти и е коренът, който те свързва с потока на любовта и светлината. Голямото ти аз е чиста наслада. Малкото аз е тъгата, която си създаваш, за да те предпазва от ужаса на пропадането в мрака, ако те отхвърлят и уязвят, и от болката на откъснатостта. Защитава те, като те сломява или разколебава до толкова, че не се стараеш да се свързваш с другите и така не можеш да изпиташ болката да те отхвърлят. Тъгата е малкото ти аз, което се страхува да опознае голямото и остава свито в празното си състояние на недостатъчност. Искаш да се оголемиш, да растеш и да се разширяваш, но страхът те смалява. Голямото аз е връзка с универсалната нишка на съществуването ти и ще те води само напред. Малкото аз иска да се завръща и стопира напредъка ти. Малкото аз е самият спомен за частите от теб, които са се учили да се смаляват, вместо да растат. Малкото ти аз е оцеляване, голямото аз е страст за живот. Малкото аз е предпазливост, отлагане, плахо свиване, ненапредване, мечти без действие, действие без излизане от зоната на комфорт и познатост. Голямото аз е творческо осмеляване и юзда върху стихия. Виж всички видеа от универсална духовна система щастие тук.